Така. Имате думата, колеги. Не виждам желаещи за изказване. Предлагам на поименно гласуване проекта за решение. Йордан Миленков. Да. Иван Кулев. Да. Светлин Бонев. Да. Кирил Илиев. Да. Ивайло Златанов. Да. Илия Станов. Да. Огнян Чирев. Да. Лъчезар Станински. Да. Киргана Янчева. Да. Асен Балабанов. Да. Милан Богдански. Да. Иван Калпачки. Да. Валери Миленков. Да. Владимир Лесов. Да. Рашко Динков. Да. Анка Станинска. Да. Румен Калайджиев. Да. Сашо Мирчев. Да. Андон Тодоров. Да. Елена Танасова. Да. Крум Крумов. Да. Радослав Тасков. Да. Да. Владимир Танов. Да. Отсъства Васил Каковчева, Христо Ковачки, Йорданка Стойчева, Илко Стоянов, Венчо Ангелов, Злата Сотирова, Бисер Стойчев, Албина Анева, Гергана Муртова, Димитър Урдев, Георги Васев, Спас Нев. Четири гласа за, 0 против, 0 въздържали се, проектът за решение се приема. Последваща точка от дневния ред. Господин Миленков, нямате право повече на изказване, а питане. Не, не, искам да питам. Питане, питане, не на изказване. Извинявам се, господин председател, колко таблети не работят?